България се готви за въвеждане на еврото от 1 януари до година. През ключовата 2024-та БНБ обаче не предвижда да печата евробанкноти, въпреки че още в средата на ноември беше публикуван дизайнът на българските евромонети. Планът е първоначално да използваме общата европейска валута на заем, става ясно от проекта за бюджет на Централната ни банка. За сметка на това, БНБ планира да продължи да инвестира в производството на левове и стотинки. Близо 200 милиона лева са заложените средства за нови банкноти и монети. Закъсняваме ли с плана за приемане на еврото, провери Виолета Русенова. В средата на годината се очаква България да получи покана за присъединяване към еврозоната, а в продължение на месец левът и еврото ще служат за разплащане паралелно. Ключово в този процес е информационната кампания, която според експерти вече трябваше да е започнала. Правителството, за съжаление, се забави много с информационната кампания, с мерките по плана на приемане на еврото, което, за съжаление, потенциално може да създаде проблем. И тя трябва да бъде водена от основните играчи. А основните играчи са Българската народна банка и Министерство на финансите. Да се информира българското общество, както отделните домакинства, потребители, така и бизнеса, всички да са наясно какво ще се случи, кога ще се случи, какви ще са ползите, какви ще са рисковете. Важен момент е и подготовката за конвергентния доклад, който ще излезе в средата на годината и трябва да даде отговор, готова ли е страната ни за еврото. България отговаря на два от трите основни макроекономически критерии за влизане – нисък външен дълг и бюджетен дефицит, който в края на 2023 година е 2,5%. Проблем обаче остава инфлацията, но има положителна тенденция и редица фактори за намаляването й. Ако имаме шанса, да речем март месец, когато ще стартира изготвянето и по-рано, разбира се, на конвергентния доклад, който трябва да излезе май-юни месец и да каже да, България от 25-та в еврозоната или не, да имаме този шанс, тъй като валутния борд, в който прививаем от 97-ма година, няма друга алтернатива, освен приемане на еврото. Тук имаме все още малко проблеми, но пък това, което се наблюдава е... Една дългосрочна тенденция вече се е формирала за намаляване на инфлацията. В САЩ започват да понижават лихвените равнища, което ще има натиск върху валутния курс евро-долар. Доларът ще поевтинее, но да не забравяме все пак, че еврото е политически проект. Тоест, дори и да не отговаряме, да речем, на изцяло на показателя инфлация, както се случи в Хърватска, ние ще имаме шанса да влезем в еврозоната. Опасения има и че еврото ще доведе до покачване на инфлацията. Прекият факт от приемане на еврото, тук има статистически проучвания и независимо така от широката пропаганда по темата, ефектите са порядъка на 0,1% ръст. Има опасения, чисто политически, много политически играчи ще се опитат да спечелят дивиденти и да настроят обществото в една или друга посока. Един от водещите австрийски икономисти и преподавател в Виенския икономически университет, професор Алфред Талдес, е убеден, че България ще извлече само позитиви от присъединяването си към този паричен съвет. Когато се говореше за въвеждане на еврото в Австрия, също имаше много скептици. Но от най-проста икономическа гледна точка, с въвеждането на еврото ще се спестят всички разходи, свързани с превалутирането. Със сигурност има смисъл България да приема еврото. А проучване на Българската стопанска камара сочи, че има трайна подкрепа от страна на бизнеса за влизане в еврозоната. В последните три години тя е над 60%.